Добре дошли! Благодаря ви, че отделяте от времето си, за да видите тази кратка презентация. Поздравявам ви, че сте тук и че сте отворени да откривате нови възможности за генериране на доходи. В следващите 20 на минути ще ви покажа вълнуващ начин да увеличите вашите приходи. Извинявам се за клишето, но това може да се окаже, че е възможността на живота ви. Аз и моите приятели също бяхме в подобна ситуация. Един познат ни беше изпратил клип като този. Беше преценил, че може би ще ни заинтригува. Ние харесахме идеята и решихме да помогнем в нейното разпространение. По природа повечето хора са скептични към нови предложения. Вероятно и вие сте така сега. Но моля ви, настройте се положително. Човекът, който ви изпраща този филм, иска да ви каже нещо интересно. Уважайте желанието му. Това е единственото, за което ви моля. Също така искам да ви призная нещо. След като изгледахме този клип, цял ден си задавахме въпроси от рода: смяташ ли, че нещо такова е възможно? Всичко се оказа истина. Но първо имам един въпрос към вас, който най-вероятно никой до сега не ви е задавал. Ако имахте всичките пари и време, за които някога сте мечтали, как щеше да се промени живота ви? Щяхте ли да живеете в същата къща? Щяхте ли да карате същата кола? Щяхте ли да се почивате по-често? Може би щяхте да се отървете от стреса, като изплатите вашите сметки, кредити, заеми. Може би щяхте да помогнете на вашето семейство и приятели с финансите. Представете си всички неща, които щяхте да направите, ако имахте времето и парите на вашите мечти. А ние всички живеем заради мечтите си, нали? Имам и още един въпрос. Можете ли да постигнете вашите цели и мечти с работата, която имате в момента? Приближава ли ви тя или ви отдалечава от тях? Правилен ли е пътят, по който сте поел? Ето реалността за повечето хора. Прекалено много работа, минимално заплащане, малък шанс да направят промени. Те са стресирани и притеснени финансово, чувстват се в капан, объркани и несигурни относно бъдещето си. Не виждат никакви реални възможности да се окажат по-близо до осъществяването на своите мечти. За да се промени положението ви, вие трябва да обмислите някакви нови промени. Накратко, трябва да смените возилото с такова, което ще ви откара до мечтите ви. Ако сте отворени към нови предложения, ние с удоволствие ще ви споделим относно една впечатляваща възможност, наречена Talk Fusion. Тя може да бъде в основата за създаването на вашето ново бъдеще, да ви приближи до мечтите ви и да ви даде живота, който наистина желаете. Няма по-добър момент от този. Talk Fusion е като лавина и вече се разпространява в повече от 100 страни по света. Една от най-уважаваните независими институции, изследващи интернет пространството, Alexa, е признала Talk Fusion като номер 1 най-бързо развиващата се бизнес възможност в света. За 4 години Talk Fusion вече се е наложил с доказано качество. Почетен член е на Асоциацията за директни продажби, постигнал е най-висок ранг в Better Business Bureau. Talk Fusion поражда силни и успешни етични и финансови традиции, като ги полага върху стабилните основи, на които е изграден – вяра, сигурност и стабилност. Успехът на Talk Fusion се отразява и във водещи медии, като вестник USA Today, списание Forbes и канал Fox News. За какво се вдига толкова много шум около Talk Fusion? Компания, за която вероятно не сте и чували. Защото Talk Fusion променя начина, по който комуникира света. Отначало ние комуникирахме еднопосочно чрез радиото, което беше говоримата реч. След това дойде телевизията, реч и образ, но отново еднопосочно. След това се появи двупосочното комуникиране, като се възроди писмената реч в лицето на имейла. Това се случи едва, когато се появи интернет. Но сега хората откриха много по-мощен начин да общуват двупосочно. Точно като имейла, но този път комбинирано с силата на аудиото и видеото. Talk Fusion нарича своето изобретение видеоимейл. Ето защо Talk Fusion избухна глобално. Той е начало на водеща тенденция в начина, по който общува света. Идеята в използването на видеоимейли от Talk Fusion се разраства глобално. I'm one of the guys here at Talk Fusion, and they gave me 60 seconds to tell you what we're all about. Talk Fusion is a service that allows you to place any video into emails, so that when your email is received, it plays just like a movie. Without downloads, without attachments. Now that's history in the making, folks. You can send video emails about whatever you want. Yourself, your business, your dog, your birthday, your vacation, your kids, your latest $1 million idea, whatever. It's so cool and so simple to make one. First, choose from a growing library of over 400 message themes, or create your own. Need extra flair? We'll even create a personalized one just for you. Next, upload your video and personalize your message by adding some text. Then hit send. In seconds, voila! Your awe-inspiring video email masterpiece will arrive anywhere in the world. Post your video on any website, Facebook, your blog, or even your own 3D social networking site, The Fusion Wall. In total, we provide 8 cutting-edge video communication services. You can use them for fun, personal stuff, or as very smart business tools. Either way, Talk Fusion has you covered.
Try it. It only takes a few minutes, and that's a wrap in a minute. Имам и още един въпрос за вас. Какво предпочитате? Скучни черно-бели текстови имейли или емоцията от това да чувате и виждате някого лично? Някой, който споделя с вас своето съобщение по неговия типичен и непринуден ежедневен начин. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Miss Debbie, happy birthday to you, eat more cake. Join Talk Fusion. Love you, bye. What's up? What's up? I love you. I love you. I love you. Steam cleaning your carpet is really just soak and suck. It can leave behind moisture and dirt that could turn your home into a breeding ground for mold and bacteria. Here we are in our new indoor facility, Foley Center. We're getting ready to leave for Minnesota tomorrow. Hello everybody, this is Kenneth Andreasen, Zach's coach. We are here in Qingdao practicing. Today is July 9th. Hi, how are you? As many of you know, I've just returned from northern Uganda. It was an incredible time. I saw extreme brokenness, poverty, but also a lot of hope for the future. Talk Fusion няма конкуренция. Той се развива заедно с новите технологии. Видеоимейл може да получите както на домашния си компютър, така и на най-новите и модерни устройства като iPad, iPhone, Android и смартфон. Това ви позволява видеоимейли да бъдат изпращани и получавани в движение. Но Talk Fusion не се ограничава само с видеоимейли, а предлага цели 8 зашеметяващи и уникални продукта, които са перфектни както за лична употреба, така и в бизнеса, за да привличате повече клиенти. Също така е съвместими с социалните мрежи. Всеки по света, който има достъп до интернет, може да използва продуктите за бизнес или за забавление. Only Talk Fusion offers so much for so little. 8 cutting-edge products in one package, all for an amazing value. Video email, video conferencing, live broadcasting, Fusion Wall, video share, video blog, e-subscription forms, and video autoresponders. Add a new dimension to your business communications. Stay in touch with friends and family. Talk Fusion easily lets you do it all. No more boring black and white text emails. In less than 60 seconds, you can send a vibrant video email to anyone, anywhere in the world. Choose from over 400 beautiful pre-designed templates created for both business and personal use and available in multiple languages. Collaborate at a moment's notice. Teach, train, and meet face-to-face with colleagues, partners, and customers around the world with our premium quality video conferencing. Save yourself time, travel, and money. Turn an ordinary meeting into a live international event. Talk Fusion's live broadcasting lets you do live presentations anytime, anywhere in the world to an unlimited audience. Share your desktop, stream video, chat with guests. You can even record your live event for future use. Join the next evolution in online video communication with the world's first 3D social and business networking site, the Fusion Wall. Post your videos, share your thoughts or products with the world. Best of all, there's no limit to the amount of walls you can create. Use Video Share to instantly send video messages to any one of your friends or followers on over 200 social networking sites. One click and you're everywhere. Tell the world about your product or service, communicate with family, or just voice your opinion by posting a vibrant video blog. Why type what you're thinking when you can easily speak your mind? Are you looking to boost your business, set yourself apart, and stand out from the crowd?
TalkFusion can easily turn your website visitors into revenue-producing customers. Automatically capture more business leads with our e-subscription form. Let people subscribe to your website, receive a free offer, or get sales information. Now, we all know it takes more than one contact to turn a prospect into a customer. Video autoresponders can automatically follow up with prospects by sending them a series of targeted video messages at intervals you decide. Think of it as having a dedicated sales team working for you 24 hours a day. Join the next big thing, TalkFusion. People see it, love it, want it. 8 cutting-edge video communication products for fun or business. World-class support, the highest ethical standards. Join a company you can trust. Put the power of TalkFusion to work for you today. Видеото е най-развиващият се сектор в интернет. Да общуваш чрез видео е следващата мега тенденция. Вие и 8-те продукта на TalkFusion сте в идеална позиция, за да се възползвате от глобалното разрастване. Всъщност, Wall Street Journal наскоро пусна голяма и подробна статия за директните продажби, като ги признава за водещият бизнес модел в света, неподвластен на финансовата криза и масовото сриване на пазарите. Джим Крейнър от CNBC каза, че е време да признаем, директните продажби са модел, който работи и работи добре. Ето пример за някои компании, които използват TalkFusion, за да подобрят обслужването си и да увеличат продажбите си. Сред тях се срещат много благотворителни организации, софтуерни производители, различни медии, органи на реда, спортни клубове, ваканционни селища, туристически компании, музиканти, обществени дейци и така нататък. Също така, стотици хиляди семейства по целия свят комуникират с помощта на най-новите технологии в сферата на видеокомуникациите. Възхищението на хората, когато видят продуктите на TalkFusion, може да се събере в 3 думи. Те ги виждат, харесват ги и искат да ги имат. Това е факт. И като го имате в предвид, как мислите, бихте ли могли да превърнете тези продукти в печалба? И по-точно в моментална печалба. Да, точно така, моментална печалба. Естествено, аз не съм наясно с вашето лично положение, но мога да предположа, че като повечето хора, вие заработвате по традиционният начин, работейки усърдно 8 и повече часа на ден, или може би сте се самоназначили на работа в собственият си бизнес. Ако е така, то вие, както и 95% от хората по света, членувате в така нареченият клуб 40-40-40. Тоест, работите здраво 40 часа в седмицата, в продължение на 40 години и се пенсионирате само с 40% от това, което по принцип не ви е достигало да живеете нормално. Повечето хора си мислят, че трябва да има и друг начин. You might as well admit it. 9 to 5 is just not working for you. You're on the fast track to joining the 40-40-40 Club. That's working 40 hours a week for 40 years, retiring on 40% of what you couldn't afford to live on in the first place. So how do you make extra money these days? Get a second job? Sell stuff on eBay? Buy a franchise? Oh yeah, but you need a cool million for that. But you could have made $1 million if you'd have bought that book. Right. What's the better way? Relationship marketing, hands down. It's the #1 way to make money. Statistics show that people are 90% more likely to buy a product when it's recommended by someone they know. It's a fact. Your word has more clout than TV commercials, billboards, or print ads. So, what's the #1 relationship marketing business out there? Say hello to TalkFusion. Your opportunity has arrived. Real money right now. TalkFusion is the next evolution in personal and business communications. Like never before, you can place any video into an email, and when it's received, it plays like a movie. Without downloads or attachments, and you can easily post your video on the web or your favorite social networking site. In total, we offer 8 cutting-edge video communication products, which are great for fun and very good for business. Video email, video conferencing, video autoresponders, video share, video blogs, e-subscription form, the Fusion Wall, and live broadcasting. 8 hot video products, one package, one very low price. The online video industry is exploding as experts predict that in 3 years, 60% of all global internet traffic will be video. Now is the time to get positioned. TalkFusion is a game changer, a category creator. We are making headlines and claiming fans in over 85 countries, making us the hottest global business opportunity out there.
We have absolutely no competition, and you cannot find this product in stores. Put some life back into your life. Now is the time to take control of your financial future. You don't have to quit your job, but you could get to fire your boss. You can make it happen right from home and enjoy the world's shortest commute. It's a great life. You'll be sitting in your pajamas while everybody else is sitting in traffic. You know, there are three kinds of people. Those who let it happen, those who make it happen, and those who wonder, what happened? Wake up. Stop watching everyone else live in your dream house and drive your dream car. Timing is everything. Don't get left behind. Get back to the person that told you about Talk Fusion, and they can show you how to get started. Има, и той се нарича Talk Fusion. Какво ще кажете за това да се качите още днес в новото си возило, което ще ви откара до мечтите ви? Да си поставите план в срок от 2 до 5 години, които да посветите в изграждането на собствен бизнес с Talk Fusion, без риски загуби и то в комфорта на дома ви. В този момент сигурно се питате, какво трябва да направя, за да спечеля с Talk Fusion? Ще ви отговоря с въпрос. Познавате ли двама човека, които искат да печелят допълнително, или двама човека, които ще харесат продуктите ни и ще ги използват за себе си или в своя бизнес? Разбира се, че познавате. Да започнете свой бизнес с Talk Fusion е толкова лесно, колкото и да предложите на двама ваши познати да печелят допълнително или да ползват най-новите видеотехнологии. Създаването на свой собствен бизнес, който да ви носи допълнителни доходи, е толкова просто. А как да споделите с хората за Talk Fusion е дори още по-лесно. Просто ми изпратете видеоимейл и ги поканете да гледат тази презентация. Вече споменахме израза моментална печалба. Нека си изясним това. Talk Fusion е единствената компания в света, която ви позволява да печелите веднага, и когато казваме веднага, ние го имаме предвид буквално. Вашите пари се превеждат до 3 минути в банковата ви сметка. Освен да получавате пари на момента, искате ли да карате и чисто нов Мерцедес? Може би колата на мечтите ви? И то абсолютно безплатно. Talk Fusion ще ви дава по $600 месечно за Мерцедеса, който вие се изберете. На колко други места може да започнете работа и да ви подарят Мерцедес? Нека сега да обясним как можете да спечелите пари на момента и то да бъдете добре възнаградени. По-рано ви попитахме дали познавате поне двама, които имат нужда от допълнителни доходи или с удоволствие ще използват нашите продукти. Ако поканите двама ваши приятели да видят тази презентация и те, като вас се харесат, вие вече имате двама души в екипа си, или както ги наричаме, двама сътрудници. Един ще се присъедини от лявата ви страна, а другият от дясната. В момента, в който стане това, Talk Fusion ще ви изпрати $25 на момента. Но нещата не спират до тук. Всъщност това е само първата крачка. А ето как се развиват нещата от тук нататък. Това е силната страна на Talk Fusion. Ако вашите приятели също познават по двама, които търсят допълнителни доходи или харесват продуктите на Talk Fusion, то те също ще получат по $25, но също така и вие. Нека повторим, за да стане ясно. Всеки човек, който се присъедини от лявата ви страна и друг от дясната, независимо дали са ваши приятели или нечии други познати, ще ви донесат $25. И това се случва всеки път, когато се присъедини един човек от лявата страна и един от дясната. Сега вероятно се питате, за колко човека, за колко нива ще получавам тези $25. Отговорът е неограничено. Можете да добавяте стотици хора в левия и стотици в десния си отбор, и всички те може да са поканени от други хора, стотици нива надолу, и вие ще продължавате да получавате буквално стотици преводи от по $25. Абсолютно всеки път, и то на момента. Всъщност можете да изкарате до $50,000 на седмица, като обща сума от всички тези $25 преводи.
Ще ви помогне ли това да осъществите мечтите си и да живеете живота, който предпочитате? Нека ви дам пример как точно се разраства вашия бизнес. Ако просто поканите двама души през първия си месец, които сами са пожелали да печелят пари и вие не сте направили нищо повече, но пък от своя страна те са направили същото, до 12-тия месец вие ще имате около 4000 души присъединили се към вашия екип, 2000 отляво и 2000 отдясно. Това са 2000 пъти по $25 за 12 месеца, или общо казвам $50,000 само в рамките на една година. Ние естествено не очакваме, че всеки бизнес ще се развива на принципа двама добавят двама. Някои хора няма да поканят никой, но някои ще направят това предложение на много повече хора. Тази схема се основава на идеята вие да поканите само двама и да не правите нищо друго. Но какво ще стане, ако да речем вие добавяте по двама човека всеки месец? Ще наблюдавате как силата на двойното умножение прераства в невероятни числа. А вашият екип ще се умножава из целият свят, само ако двама поканят други двама. Нека ви дам пример за доходния потенциал. Ако всяка седмица в екипът ви се прибавят 50 човека отляво и 50 отдясно, независимо кой ги е поканил, използвайки силата на числото 2, това ще ви носи допълнителни приходи от $1250 седмично. Освен това ще получите правото да карате чисто нов Мерцедес подарък от TalkFusion. Да карате чисто нов Мерцедес и да получавате по $1250 седмично би трябвало драстично да промени живота ви и да ви доближи до свързването на вашите мечти. И нещата не приключват до тук. Защото ние всъщност ви показахме само един начин, по който TalkFusion ви плаща, така наречените отборни комисионни или Team Commissions. Това са въпросните преводи от по $25. Но всъщност има още 6 други типа възнаграждения, с които TalkFusion може да ви награди. Вторият начин е така нареченият бонус за бърз старт, който ви се изплаща в момента, в който прибавите нов сътрудник към екипа си. Той може да достигне до $60 от всеки, който лично поканите. Получавате го отново и отново за всеки един човек. Третият се нарича екипен мега бонус и е друг страхотен бонус, който идва седмица след седмица. Той представлява 10% от отборните комисионни на всички ваши приятели, които лично сте поканили без това да ги ощетява. Например, ако приятел, който сте поканили, направи $1000 от отборни комисионни тази седмица, тогава фирмата ще ви плати мега бонус от 10% върху тези 1000, което в случаят са допълнителни $100. И това се случва абсолютно всеки път, когато човек, който лично сте добавили в екипа си, заработва своите комисионни. Четвъртият начин е като помагате на вашите колеги да запознаят други свои приятели с бизнеса и да ги добавят към екипа си в рамките на своите първи 30 дни. Тъй като вие им помагате да постигнат нивото бронз, TalkFusion ви възнаграждава с още $20 за званието бронз създател. И също така може да печелите този бонус отново и отново, винаги когато помагате на своите приятели да се развиват. Advancement бонус. Бонус за напреднали. Петият начин да печелите пари. Това е специален бонус премия от компанията, за това, че се издигате последователно в нивата според плана за възнаграждение. Можете да спечелите бонуси на суми до $5000. Шестият бонус е когато достигнете най-високото ниво Син Диамант. Тогава ще спечелите процент от всички продажби на фирмата. Това е като да имате дял от огромна компания. Последният седми доход е може би най-важният. Той ще ви създаде дългогодишен пасивен приход и представлява процент от всички месечни такси, които се изплащат от всички сътрудници и клиенти във вашия екип. Това са пари, които идват ден след ден, седмица след седмица, месеци и години наред. Съвсем реален и абсолютно сигурен пасивен доход. Ние го наричаме плажни пари, защото независимо кой, кога и къде плаща своята такса, вие получавате бонус дори когато си седите на плажа и се печете на слънце. Ако ми позволите да цитирам супер успешният основател на TalkFusion Боб Рейна, ключът към създаването на богатство е в това да откриеш в коя посока се движат хората и да стигнеш там първи. Няма съмнение, че гледайки тази презентация, някой, който ви познава, е решил да сподели с вас информацията относно феномена наречен TalkFusion. Правилното време е сега. За да потвърдим фактите относно видеоиндустрията, ще цитираме мултимилиардният гигант Cisco, чиято прогноза е, че до 2014 година основният интернет трафик ще бъде 90% само видео. Колко струва да започнеш свой собствен домашен бизнес с TalkFusion? Можете да поставите началото само с едно относително малко и еднократно заплащане, плюс месечна такса от $20. Наричаме го стартов пакет, защото започвате само с един от нашите продукти, видеоимейл и разбира се правото да изграждате екип. Но за малко повече, при еднократно $250 и месечна такса от $35, вие ще получите в пакет всички 8 страхотни продукти на TalkFusion, а също така това потенциално удвоява вашите доходи и ви квалифицира за участие в програмата за безплатен Мерцедес. Но ако сте сигурни, че искате да промените живота си и да получавате значителни доходи, тогава обмислете въпроса относно елитния пакет.
Като еднократно заплатите $750 и само $35 месечна такса, това ви дава всички 8 продукта на TalkFusion, квалифицира ви за наградата безплатен Mercedes, но най-важното е, че компанията ще ви даде цели 3 бизнес центъра, което на практика утроява вашите доходи. Въпреки това, вие ще плащате месечна такса само за един бизнес център – $35, както при вторият пакет. Така спестявате 2 такси и печелите като за 3. Ако имате малко излишни пари, то елитният пакет определено е най-добрият избор. Ключът към всяка възможност е в точния момент. Уинстън Чърчил е казал: всички хора се сблъскват със страхотна възможност в своя живот, но за съжаление, много от тях просто ще станат, ще се отръскат и ще продължат, сякаш нищо никога не се е случвало. Но някой, който ви познава, ви е изпратил тази покана и сега вие се сблъсквате с тази възможност. Ще продължите ли сякаш нищо не се е случило? Или ще вземете правилното решение с TalkFusion? Каквото и да направите, това ще бъде правилно, защото все пак вие избирате. А ние ще ви предложим да вземете решението си бързо и ако отговорът ви е да, то започнете колкото се можете по-скоро и направете така, че да се чувствате сигурни относно вашето бъдеще. Какво имаме предвид с подсигурете бъдещето си? Човекът, който ви е поканил, най-вероятно поддържа контакт с още много други хора. Ако вземете решение да се присъедините към TalkFusion преди останалите, вие ще бъдете поставени първи в най-високата свободна позиция, но ако вие се забавяте в своето решение и другите предприемат действия преди вие да се присъедините, по-вероятно е вие да сте в техният отбор, отколкото те да са във вашия. В края на краищата изборът правите вие, но ако решите да промените живота си с TalkFusion, моят съвет е направете го възможно най-скоро. Това е всичко за момента. Благодаря ви за вашето време и внимание. Надяваме се тази бизнес презентация да ви е заинтригувала и да ви е била полезна. Аз и моят екип ще се радваме, ако станете част от нашето голямо семейство. Това със сигурност ще бъде едно от най-добрите решения, които сте правили при живота си, защото това наистина си е възможност на живота. Моля, свържете се с човека, който ви е поканил на тази презентация, попитайте го за всичко, което ви интересува и нека това ви помогне да направите вашата първа и най-важна стъпка в бизнеса.